Здравейте хора, аз съм Хакермания, това е епизод 2 на моето оцеляване. Надявам се да сте се запознали с епизод 1. Сега ще ви покажа всичките новости. Тук взех малко шугаркейне от там. Малко сет съм си направил, инструменти, пържоли, торчове и сега тук нищо ново. Ето това. Това е събрано, много неща съм направил. Диамантите. Тук съм ги намерил и мисля си ги пазя за енчантинг. И мама страх да не умра с диамантена текирка, докато търся лава. Така че ще направя така. И между другото вече имам и мина, където намерих тези диаманти. Айрана не е от тук. Айрана сега ще ви покажа откъде е. Айрана ето от натам тръгнах и почнах да си купая някаква миничка и си го намерих. И там нямаше никакви диаманти и реших тук да си направя някаква мина, защото да ми е наблизко, не всеки път да почвам една мина, пак една мина и така. Да, фермичка за шугаркейн също направих. Ще си обера после, защото сега имам други планове. Я да видя тук, да, стълбичките ги оправих тук. И сега слизам надолу към миничката. Изкопал съм равно място. Не знам защо, ама там намерих диамантите на равното място. Сега преди това намерих още количество диаманти. Тук бяха тук тия двата блока. Тук, нали? И тук тия отдолу не, просто аз си ги изчупих да видя колко са диамантите. И ето го от тук другите 6 диаманта. И сега надявам се да намеря лава, защото ще ми трябва, нали, за енчантинга обсидиан. И ако намеря лава и е голяма лавата, нали, ще направя и портал. Сега един момент да си намаля чанковете и някой ми пише по скайп. Един момент. Ало? В момента снимам, да знаеш. Здравей, YouTube! Така, в момента търся лава, за да си направя енчантинг. И няма да намеря скоро нищо. Не се знае. Не се знае. Знае се, защото на 11 левел толкова отдолу пещера не може. Може само диаманти и лава не е възможно. Чакай сега, да, на 11 левел съм си копал. И аз отивам, примерно, да кажем на 25. Тук, между другото, мога да има пещера. Що ми има кол. Може. Не. Ого, има и редстоун. Чай да си осветя малко, защото не виждам нищо. И още редстоун. Уау. И докато ми виждате левела от миналия епизод, ако сте го гледали, влезнах в сървъра и левела ми изчезна. Не знам поради каква причина е това, но Наверно сега като си събера
пак левел да не изчезне. Защото този клип, ако не намеря лава, няма да има енчантинг. Но следващия клип вече 100% ще има енчантинг и ще мога да си енчантвам. Надявам се да мога да си енчантвам. Както ви показах, имам и ферма за Sugarcane и мога да си правя книги, да си развивам енчантинга. Повечето неща ще ги правя в кадър, защото да не си помислите, че съм читвал. Айрон. Аз по принцип имам още айрон в честа, ама не искам да си правя броня. Допълнително искаме така съм си само с нагръдник и бутушки. И за следващия епизод може би той също може да играе с мене. Така. Да убереме този кол, защото много ни потребва. Да, и за печката съм оставил малко гол там да се пече и кол съм събрал за печката. Така. Сега да го убереме този кол. Скоро се надявам да имам и недър, там портал за недъра. 32 левел съм. Почвам да копая напред, пък какво намеря. Пещера ли ще, лава ли ще? Аз да си увелича звуковете, защото да чувам примерно зомбита и може да намеря и дънжън. Може па и пещера. Да, бе. И още кол. Да го обирам ли? Ще го убера, бе. Пък какво стане? Има пещера. Би трябвало да има пещера тук. Защото има кол и дърт, значи... Искам ти за обсидиан. Той бе, то не е до обсидиана, бе. Аз поне пещера искам да си намеря диаманти и още. Да, но все пак нали енчантинг трябва да намериш. Да, бе, да, бе. Още айрон. Абе, тук на пещера... Няма. Няма. Как няма да има пещера, бе? Чай да света по... Да, няма пещера. Но па намерих айрон, какво? Абе, я да покопам още малко така, защото няма как да няма пещера, бе. Дърт, кол и айрон на едно място. Не. На 100 ми е звука, па. Така. Няма пещера. Така. Нека да продължиме напред, па мога да намериме. Да си изключа координатите, защото ма нерват и ми лаги. Давай напред. Още кол. И тук виждате никакви читове. Тук убих чудовище крипър, нали? И съм го пуснал на хард. Защото искам да убивам повече мобове. Да си дигам по-бързо левела и така.
Ама ще ми свършат торчовете и после няма как. Аз нямам дърво у мене. Да, нямам. Но имам 5 голд и 18 ерон. Така. О, дърт. Надяваме се тук да намерим някаква пещера. Защото ако намерим пещера, в пещерата ще има лава. Ако има лава, значи има и обсидиан. Ако има обсидиан, има и енчантинг. Ако има енчантинг, има голямо развитие. Ими 24 торча. За следващия път ще си взема малко повече. Не, всъщност ще взема дърво за следващия път. Защото аз в момента имам стаки 13 кол. Само дърво ми трябва и си правя торчове. Нямам търпение да намеря пещера. Ако защо намеря, защото в пещерите най-много дали тя малко по-надолу, където са не примерно кажем не на 40 левел, мина на 30 пак си се намира айрон повече, редстоун, лапис по някой път. Май чувам лава. Така. Вау. Така. Ето, че мисля, че като направя така има малко светлина. Намерих си айрон. Къде бе? На мен ще ми свършат кирките и ще трябва да правя още. С 16 айрон. Ще си направя кирки. След, както ви казах, няма да си правя. Ако ще си правя, ще е диамантен. Ама няма да имам диаманти, ще ми трябват още 2 диаманта. Аз имах 8 диаманта, минус 3, 5 и още 2, с 3 диаманта няма какво си направя. Още 2 диаманта ми трябва, за да си направя пак каска. Що па не? Ти ще снимаш? Окей. Да, бе. До вечера. Окей. Не ти гледам клипа. Ти между другото в момента имаш ли клипова? Не. Окей. Имаме канал Муша в описанието. Да знаете хора, може би утре проверете канала, защото утре ще има клип, но за сега няма дори един, да знаете. И аз го сложа в описанието, пък те кога го видят. Аре бе, какво става в книжката?
Какво става, бе? Аре, бе. Лъгва малко. Не знам защо. Тъпата ми мишка. Айде. И аз за сега нищо не намерих. Нищо няма намеря. Така се сложим торча, си оберем айрана. Сега ще копам 10 на 10. Така направих и там, където ви показах, че съм намерил диамантите. Оп. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. И сега копаем само на там. Така. Вау. И сега тук си почваме така, просто. Аз после почвам да си копам из диамантената кирка. Ох, сами не върви на късмет. За какво копая така на голям левел? Нищо не мога да намеря. Аре, още малко ми остава. Така. Още съвсем мъничко. Кирката дали ще издържи. Няма да се щупиш. Ого, няма да се щупа. Май. Не, няма да се щупи. Да, няма да се щупи. Всъщност... Два блока ли, бе? Два блока ми останаха. Така да направим. Така, защото мраза да имам дупки. Коло още някъде? Да, ето. Оп. Толкова е много, бе. И аз всеки момент ще привършвам клипа, защото мисля, че ще стане малко дълъг.
Надявам се да ви харесват клиповете, които правя. Така. На мен ми харесва, честно казано. На тебе. Сега ще се върна в къщата и ще приключвам клипа, защото не трябва да става дълъг. Той вече към 18 минути някъде. Да, някъде там аз купа от много време. Па и да не изтощавам дамакерката. Хора, абсолютно нищо не намерих. Абсолютно нищо. Малко айрон, голд и това е. И кол. Най-вече кол. Имам 2 стака и 40 кол. Охо, и още айрон съм пропуснал. Добре. Така. Я да видим сега. Тук. Къде се падаме, защото... Пропускал съм и голд. Така. Хоп. Хартисаха ни торчове. Охо, близо сме. Да, и в къщата ще привършим този епизод. Така. И вече сме горе. Сега да си обереме фермата. Това беше от мен, хора. Надявам се клипът да ви е харесал. Абонирайте се, харесвайте клиповете. Не забравяйте, че това го правя за фън и